Знаете ли как са индексирани заплатите на народните представители? Не. Знаете ли колко получават в момента? Различни суми чувам. Ами аз ще ви кажа, защото видях фиш. Честно ви казвам, видях фиш. Знаете ли колко получава лидер на парламентарна партия? Дайте ми една. 12 хиляди Какво? лева. 21 хиляди лева. Това е с безотчетните пари сумарно. 21 хиляди лева получава лидер на парламентарна партия, а един редови депутат в момента се разписва всичко срещу между 12 и 15 хиляди лева. С много пари. Така, а кюфтетата в бюфета са 1,50 лева. Така, това са много пари. Това било нормално, ми обясняваха, защото това било според индексацията в държавата.